След отрупаната великденска трапеза и голямото преяждане по празниците е време да поставим ред в дневното си меню. Кои храни трябва да изключим и на какво да наблегнем, сега ще ни каже диетолога професор Донка Байкова. Добро утро, казваме. Добро утро. Добро утро. Първо, Христос воскресе на всички ваши зрители. Истина воскресе. Наши приятели. Да. Професор Байкова, да започнем с това. Сега, след тази отрупана великденска трапеза, какво трябва да променим в менюто си и какво трябва да променим в храненето си, така че да стане по-балансирано? Да, така беше. Всички наши така домове и трапезите ни бяха отрупани с традиционните ястия, в това число агнешко месо, козунаци, великденските корабейки, сладки, беше много приятно, зелени салати, репички. Наистина имаше и достатъчно много напитки. Време е в делничните дни да минем към обичайния си модел на хранене. Това не означава стресово преминаване към така силни и нежелани от организма рестрикции, защото това би било стрес, а постепенно преминаване към едно по-улекотено от към енергийна стойност и присъствие на концентрирани храни модел на хранене. Какво означава това? Това ще да ви попитам, защото както го разказвате по този начин, на мен ми изглежда от едно агне цяло да премине на половина агне, от цяла салата да премине от един козунак да премине на половин козунак и по този начин на една трета, след това на една четвърт козунак е плавно. Колко плавно? Как да го направим? Защото пък вече идват топлите времена. Има значение, като сложиш една тениска при дамите, нали, съответно някоя рокличка, искат бързо резултати и финна фигура. Съжалявам, че е прозвучало по този начин. Не бих искала да го кажа така. Напротив, днес едва ли някой от нас ще носи в кутийка агнешко месо, пък и то почти е свършило, защото празничните дни бяха два и трапезите бяха отрупани с много неща, но и с богато присъствие на приятели и членове на голямата фамилия. Сега е момента да отидем, естествено, да минем към обичайния си ритъм на живот и работа, което означава минаваме към по-леки животински белтъчни храни, мляко-млечни продукти, кисело мляко, извар, по-малко вече мазни сирена, стана и топло. Организмът, апетитът определя неговите потребности. Така няма апетит вече към мазни, макар и така много приятно, много деликатесно. Агнешкото месо беше доста мазничко. Ето защо минаваме, ако изобщо включим някакви животински храни в менюто си тези дни. Риба, птиче месо, бели меса, ниско така маслени. Може би ще се доизядем яйцата с зелените салати. След което, след 3-4 дни, в края на седмицата, обаче отново ще има някакви празнични дни. Можем наистина и традиционно да консумираме гергавско агне, който може, разбира се, той ще го направи. Останалите ще се радваме на природата, ще излезем сред нея. А веднага след това вече няма да имаме и желание за никакви меса. Ще минем малко на ограничително така хранене. Всеки от нас ще предприеме някакъв режим на хранене, за да регулира теглото си, защото колкото по-дълго се бавим с това наше действие, толкова по-трудно ще ни стане за лятната ваканция да бъдем във форма и да бъдем така, да харесваме себе си пред огледалото. Професор Байкова, в тази връзка казвате, че трябва всеки от нас ще предприеме някакъв режим на хранене, но какво бихте посъветвали, какво бихте казали на нашите зрители, които веднага след празниците предприемат драстични диети? Всяко силно ограничение, примерно силна рестрикция, означава риск от невъзможност да задържа постигнатото ниско тегло.
на ниското ниво и ще направя йо-йо ефект при първо излизане от схемата. Ето защо казах постепенно, бавно. Организмът вече няма да има нужда и апетит към тези животински храни, които присъстваха в празничния период. А ще, например, предприемем всеки от нас по желание някакъв диетичен режим. Звучи диетичен, но това означава модел на хранене, в който за известен кратък период, може би 2 седмици, да върнем теглото на обичайните му ниски нива. Аз бих казала един много лесен така начин. През ден консумираме нормално хранене, например, 3 пъти седмично някаква животинска вълтъчна храна, дали риба, бели, постни меса, 2 пъти постни дни, вегански модел и, например, много зеленчуци, двойно повече, отколкото в предходния период, когато беше по-студено. Сега има сезонни зеленчуци, зеленолистни. А през ден можем и ще си позволим да консумираме, например, кисело мляко с зеленчуци и плодове, на обяд и на вечеря кисело мляко с зеленчуци, ала тип таратор, тиквички с кисело мляко, спанак или лапът с кисело мляко, кой каквото обича, под всякакви форми. Било то като салати с кисело мляко, било то като ястия, било то като различни печени зеленчуци с айрян. Плодовете ще присъстват към киселото мляко, на закуските сутрешна, предобедна, следобедна. Междинно, ако сме гладни, ще консумираме по една филийка пълно зърнен хляб с лютеница, или пък някакви обесени ядки с плодове. Ето един много лесен режим, който аз от много дълго време препоръчвам, когато не мога да кажа стриктно и така какво да, как да бъде структуриран режима за редукция на тегло, на свръхтегло. Но той работи. И това са режими леки за редукция на няколко килограма, каквито бяха сегашните ни свръхкилограми по повод празниците. Ако става въпрос за по-дълъг период, т.е. за повече килограми, трябва да е ясно на всички наши приятели на здравословното ослабване, че универсална диета за редукция на тегло няма. След 3 седмици и най-перфектната диета, организма я блокира, неутрализира, за да оцелее негово величество живота. Той се адаптира към този модел и неутрализира загубите си. Добре или лошо, 100 килограмите се задържат. Какъв въпрос да ви задам? Миналата седмица имахме един разговор за фибрите. Дали сега можем да наблягаме повече на фибрите, за да търсим така прочистващ някакъв ефект след празниците? Това е друга сюжетна линия, казвам с усмивка, на здравословното или както го нарекохте вие вече, малко по така позабравен термин, рационално хранене, балансирано. Да, фибрите са много важни, защото те са обемни, така подсилват усещането за ситост, а ние човеците не усвояваме целулоза и прочее, нямаме такива ензими, въпреки че понякога ги развиваме, целулази, като например преживните животни. Но това носи така едно усещане, казах, за ситост, без да резорбираме въглехидратната компонента. Да, добре е за нас хората, те са много важни, защото са перисталтико-активиращи фактори, защото са абсорбатори на излишни мазнини и излишни захари. Ето защо добре е да включваме фибри. Евентуално, както казах, при един кисело-млечен режим за редукция вече на тегло, фибрите могат да бъдат включвани междинно, когато огладнеем. Защото да си признаем, не всеки от нас, особено така господата от мъжки пол,
когато работят, няма да могат да издържат на фибри. Така е, абсолютно сте права. Много благодарим за тази конкретика. Всъщност, ако трябва да съм честен, част от разговора ни, хората могат в интернет после да си го върнат назад, да си запишат конкретиката на препоръчените храни. Професор Донка Байкова относно по-лекия, както тя така обобщи, по-лекия, плавно намаляващ, нали, като сладки и агнешко режим към нормалния наш режим на живот.